Добрият външен вид и красотата във всяко отношение са фактор, който ще подпомогне нашето самочувствие и ще ни даде предимство в живота. Благодарение на естетичната медицина и естетичната хирургия можем да подмладим не само нашето лице, но и нашето тяло. Днес гостуваме в болница Лив Хоспитал в Истанбул в отделението по естетична, реконструктивна, и пластична хирургия. Нашият гост ще бъде професор Халил Джантер, който е водещ на отделението по пластична хирургия. Професора завършва медицински факултет на университет Хаджет П през 1996 година. През 2003 завършва след диплом на обучение по пластична, възстановителна и естетична хирургия. През 2007 година специализира към болница Providence в Мичиган, САЩ. Нека да започнем с една от най-популярните естетични процедури в цял свят, а именно ринопластиката. И да не забравяме, че носът е функционален орган и ние трябва да го използваме основно за да дишаме. Здравейте, професор Джантер! Приятно ми е да ви представя на нашите зрители в България. Реших да направя няколко последователни интервюта с вас, защото темата пластична и естетична хирургия е едно от най-търсените направления и е интересна както за млади, така и за жени в напреднала възраст. Освен това, темата пластична хирургия съдържа много подтеми теми и някои от тях е необходимо да бъдат разгледани по-отделно. Какво представлява ринопластиката? Тя с каква цел се извършва? Само с цел естетична корекция или може да има и друга причина за да се извърши ринопластична операция? Ринопластиката означава операция хирургическа интервенция на носа. Да, тази операция се извършва с цел естетическа корекция на носа, но тя може да бъде извършена и при пациенти. Които имат дихателни проблеми поради наличието на носна преграда. Тоест, в модерната медицина тази операция се извършва с цел функционална корекция. Понякога операцията се извършва с цел дихателен проблем и с цел естетическа корекция. Има ли възрастово ограничение за извършване на ринопластика? На каква възраст е най-подходящо пациентите да се подложат на такава операция? Няма горна граница на каквато и възраст да е пациента. Но ако има дихателни проблеми, е подходящо да се подложи на хирургия на носа. Но относно долната граница, е необходимо момичетата да са навършили 16 годишна възраст, а момчетата да са навършили 18 годишна възраст. Ако операцията се извърши по-рано от тази възраст, има риск да се увреди и наруши лицевото развитие на пациента. А какви методи за извършване на ринопластика прилагате в Лив Хоспитал? Тъй като през последните няколко години са много популярни ринопластичните операции от затворен тип или ултразвукови ринопластики. Вие кои от тези методи предпочитате да прилагате и чрез кой метод се постигат най-задоволителни резултати? Ринопластичните операции се разделят генерално на два метода – отворени и затворени операции. Основната разлика е че при отворената операция се прави разрез на хрущяла между двете ноздри и по този начин се отваря носът. И ако целта на операцията е корекция на горната или долната част на носа, в този случай отвореният метод е много по-подходящ да бъде приложен, защото завишаването на коригираните хрущяли ще стане много по-лесно и прецизно по този начин. Затвореният метод, разбира се, има своите предимства, защото се намалява периода на възстановяване, има по-малко подотини след операцията поради тези причини. И в някой случай може да се предпочете затворена операция. Ултразвуковия метод, за който попитахте, се извършва с пьезоелектричен инструмент, чрез който може да бъде изрязана коста. И по този начин инструмента не дава възможност за корекция на меките тъкани. В някой случай е подходящо да се използва този инструмент, но не във всеки случай. Пиезоелектричен инструмент може да се използва не само за изрязване, но и за изпилване на коста. Но, както вече ви казах, всеки един метод има своите плюсове и минуси. И най-подходящия метод се избира според нуждите на всеки пациент. А за вас кой метод е най-лесен за прилагане? За да приложа ултразвукова ринопластика, също е необходимо да направя по-голям разрез на носа, за да вкарам ултразвукови инструмент. Ако използвам стандартен инструмент за рязане, мога да проникна чрез много малък разрез. Аз честно казано, не предпочитам много често да прилагам ултразвукова ринопластика, но в някой случай е подходящо да се приложи. Всяка една техника е подходяща за определени случаи, след като направим преглед и консултация с пациента. Двамата заедно избираме най-подходящия метод според неговите нужди и желания.